Po zhë publikëri e përdoja me në fret. Pristuj ma që përkrepe o të nashjet generalen sponsor ofic, po kojtu shtëbëre po përvillate në profesionalit box v kategorie super pull sredna. Ne kë vidim koj pristuj dhe izlezen në ringa. Vashtë të plurisment i zëbojës e të qervenjët të go, Omir Rodriguez. Ne këllim i kojsh të bërë në gujo të punajt në ringa. Vashte plurisventi zë Petar Draganov. Dani Guspuda, vësinje të gëllë 30 gudishën prestajtëvë në Panama, boksior së këtifu 13 pobedi në profesionalinë ring, 6 kujto postignë të tisë knockout. Mole privestvejte Omir Rodriguez! I negojë të punen vë qërvenje të gëllë në pobedenje do momenta, 6 pobedi në profesionalinë ring, vashiti aplurismenti zë Petar Draganov Ostrieto! Refer në tozi dvoboj e Georgi Ivanov. Именно сърбитър Георги Иванов започна и тази гала вечер, основните битки от нея, така че продължаваме в същия дух Петър Драганов. Поредна негова професионална изява, също Омир Родригес. Да видим как ще се прави в категория до 72,6 кг. Начало с мощен напъркът в тялото на Родригес. С много сериозен растък борави и Петър Драганов. Това е едно от големите му оръжия. Добре! Ляв прав в лицето на Родригес. Точно над ръкавиците. Въпреки че направи крачката назад Родригес, без се настигнат от Драганов. Точно заради тези удари с много далечна дистанция, които той бие. С огромна амплитуда. Двоен ляв, след това и тесен в тялото. По един добър разкиваш и от двамата. Опит за удар в тялото на Петър Драганов, който не беше по никакъв начин впечатляваш. Добра защита на Драганов. Пак двоен ляв и десен след това опита Петър Драганов. Този път Родригес се усети. Разбра какво очакваше, това което последва. Притиснат към въжетата е Родригес. Ще се опита да излезе там. Супер! Прав, дясно круше, след това и ляво круше от Петър Драганов. Продължава с левия прав да поддържа дистанция, за да засилва, да зарежда дясната ръка. Показва сега на Родригес, че няма да се посвани и да го понатисне, когато е необходимо.
Играта с крака е не по-маловажна от тази с ръцете. Виждаме сериозно надиграване и с крака. Предлага по-скоро, изкусително, заблуждаващо лицето си напред Петър Драганов, за да контратакува. Тежък удар в тялото за Петър Драганов. Няма необходимата сила в ударите на Родригес. В същото време виждате колко по-резки са тези на Драганов. Опъркът в тялото още веднъж. Забелязва по чудесен начин тези моменти, в които може да вкара опъркъта. И пак това гмуркане на Родригес под Петър Драганов започна да се направя вече и нашия състезател от действията на опонента. 10 секунди. Комбинация от удари след сигнала. Родригес се направи тук на умряла лисица. Иначе ще кажа, че 11-12 подения може би дори. Тежки в тялото в полза на Петър Драганов, който на този етап ми се струва, че започват вече да пречупа Томир Родригес. На Родригес, който просто се опитва да се спаси по този начин от всичко това, което го връхлите. Ето още един от ударите в черния дроб за Петър Драганов. Виждате разликата в ударите, които двамата пасират по този начин в дроба. Колко по-мощни са изпълненията на Драганов и са отсечени и резки. Още веднъж. Страхотен тайминг има на ударите си Петър Драганов. Удоволствие да се наблюдава играта на такъв състезател Петър Драганов. Опита се тук да предвиди на къде ще се предвиди съперника му. Не успя да познае. Но тук остана в размяната с високо вдигнати ръце, което беше много важно и съществено за него. Скиваш, ето че започва и с ударите в тялото и Родригес усети на къде отива тактиката на Драганов. Сега пробва да я навакса. Скиваш на Родригес, попадение в тялото на Драганов, който отговаря с два апъркъта. Втория беше на границата на позволеното. Отмъщава си сега Родригес. Една негласна закачка беше това. Ляв прав Родригес, ляв прав и от Драганов. Разминава се Родригес. Перфектен ескиваш на Драганов. Стоп! Стоп! Бокс! Ляв прав, тесен апъркът. Ляв апъркът, дясно куше, чудесна комбинация от Петър Драганов. Ляв прав. Измерване на дистанцията с тялото ръка и след това пробване на късмета с дясната. Тежък удар в тялото на Петър Драганов. По-малко от минута до края на втория рунд. Стоп! Стоп!
Стана Петър Драганов малко по-дълго в тази смяна, отколкото може би му се искаше. 30 секунди до края на втория рунд. Закъснял беше ескиважен на Драганов. Родригес се опитва да отгадне вече да навакса темпото на Петър Драганов и сякаш на момент и успява да го направи. Успява да предвиди това, което Драганов ще направи. Едва ли успял да го разгадае за един рут, но е факт, че... Върна си. Петър Драганов си върна за това, което беше преди малко. Което се случи преди малко, в края на първия рун. Публиката за Петър Драганов. Начало на трети рунд. Потенциални 6. Много е важно кой как е разпределил своите усилия в срещата, защото вече виждаме, че и двамата са в пика на възможностите си. От тук нататък вече въпросът е на издържливост, на това кой е по-добре подготвен, кой има повече въздух и кой може да продължава да се бие в такова темпо за по-дълго време. Дясно коше е изпуснат тук Петър Драганов, но връща се с ляв прав. Левият тъпъркът на Родригес не беше притеснителен, тъй като попадна в лакътя на Драганов. Подвежда се по играта на съперника си и Петър Драганов, който може би не бива да прави. Така отгоре не е лошо да бие ударите, когато Родригес е толкова ниско. Буквално вече изпутва сърцето с Петър Драганов съперника, който застава пред него и просто унищожава по този начин цялата му игра. Дясно коше в главата на Петър Драганов. Веде се много бързо Петър Драганов и получи това удар тук при тази размяна. Добра комбинация от Петър Драганов. 3-4 попадения. Брутално крушева с това главата на Родригес. Ляв прав от Драганов. Това е може би което трябва да прави. Ефективни удари и след това стъпка назад или в страни. Бива да остава, разбира се, право пред лицето на съперника, след като вече неговата комбинация е приключила по-малко от една минута до края на третия рунд. Пуски удари в тялото на Родригес. Ляв прав в лицето на Родригес, който цели откриването на гарда му. Дясно коше обаче. Право в челюстта на Драганов. Притиснат към ъгъла Родригес. Дясно коше получава. Комбинация от удари в тялото. Може би трябва да се дръпне назад. Дясно коше в главата на Родригес. Ляво обаче и в главата на Петър Драганов. Браво!
Една от добрите комбинации за Петър Драганов в срещата. Тук кара 4 последователни удара, след това още 3. Тяно старта на четвъртия рунд, да, точно така. От потенциални 6 още веднъж да кажем. Добра комбинация от Петър Драганов за трети път от началото само на този рунд. Типа верния ритъм. Драганов с такива хеймейкъри. Това е може би шанса на Родригес, тъй като не виждаме. Иначе по-ефективно той да скъсява дистанцията. Да, ще през дясната ръкавица обаче на Драганов. Стоп! Забрави сякаш, да, не прозвуча думата, не прозвуча думата реално. Комбинация от удари в тялото на Петър Драганов. Мери, падна гумата от устата на Родригес. Дали не я изпил умишлено? Ножко му дойдоха тук ударите в тази комбинация на Пепи Драганов. Съответно трябва си Родригес да намери друг начин да се прави това положение. Ясно коше остава обаче в изпата на ударите на съперника си Петър Драганов. Пъркът и в тялото, след това и дясно коше. Една минута до края на четвъртия рунд. Пъркът в тялото за Петър Драганов застана много ниско и това не позволи на Родригес да развие атаката си, извинявайте. Тясно коше в клинча, отговаря с удар с дясната ръка и Родригес. Но това използва и лявата. Десет секунди. Тук вече Родригес се опитва да се спаси определено, тъй като се вижда, че е тотално изтощен.
Senior Pro. С 30 грама протеин. Професионалистът в функционалната храна. Fitspo. Биди. You can. Начало на пети рунд. На кой от двамата му останаха повече сили? Олир Родригес или на Петър Драганов? От това, което виждаме, Драганов е този, който не спира да е на високи обороти. Сякаш, че няма търпение да приключи съперника си, но получи тук тежко дясно куше. Стоп! 6 пъти каза Георги Иванов. Стоп! Родригес така и не искаше да спре. Скиваш на Родригес. Изложи го, че ще е десен и тогава левото круше. Изложи го така и десен и тогава левото круше. Ара поемете към мани. Да! Нападение с дясната ръка. Още едно за Петър Драганов. А пъркът и в тялото забрави крачката назад, обаче Петър Драганов и получи ляво куше. Започна да работи и Родригес. Нямаше да му се хареса сега, че е притиснат към ъгъла на ринга, затова се опита да излезе. А сега се захваща за опонента си. Точно пред нас е, така че можем да видим какво правят двамата. Върти от зад! Върти от зад! Върти от зад! Върти от зад! Може би вече е добра идея да ги раздели с дията. Започна всячески вече Родригес да използва и непозволени действия и методи. Видяхме преди малко как с лявото рамо нацели главата на Петър Драганов. Ляв прав през гарда за Родригес. Смяна на кушета, завършва се дясно куше комбинацията. Петър Драганов опита се тук да засече с десен апъркът. Родригес предположи, че той отново ще се наведе надолу. Поздрав между двамата и очакваме последен финален заключителен шести рунд. Някой, който да не знае за персоналните бонуси, аз знам. Ей, аз знам. А всички знаят, че трябва да сме отговорни. Персонални бонуси всеки ден. Само отговорната игра носи удоволствие. Бъдете разумни. Winbet. Вече играеш. Пораснал бонуса на това момче. Монтакс. Строим на Макс. Монтакс. От фундамента до акцента. Монтакс. Изграждане и проектиране. Монтакс. Индустриални харета, обретали конструкции. Монтакс. Сканиране проверка на заварки и сглоба. Монтакс. Изработка на офис жилищни портели. Монтакс БГ. Строим добре. Следен шести рунд. Как са се разпределили вече е от определящо значение, защото всяка вероятност, който вземе този рунд и убеди съдиите, че е по-добрият от двамата състезатели и той ще спечели и битката. За момента превъзходство за Петър Драганов. Той е този, който не спира да върви напред, да е по-агресивният, да е по-успешният.
тази своя агресия. Родригес предимно руши играта на съперника си. На няколко пъти се опитва да се хване за тялото му. И да вкара дори рамена в клинча. Право, Пешо! Право! Е това ти играта! Не в него! Държи! Държи! Определено Родригес е хванал Петър Дрегулос. Не в него, Пешо, друг дистанция! Точно така! Не ги пегате! Точно! Е, това е! Още един ляв прав от Петър Дриганов. Тръгва напред. Деней си тясната ръка и отново е захванат от Родригес. Ето го! Си опита за удар Петър Дриганов. При последния обаче в тялото успя да намери съперника си. Минута и 15 секунди от 4 часовника. Добър скиваш на Петър Дриганов. Така на Драганов, която приключва с инкасиране на удар. 50 секунди, Пешо! 50 секунди! Ръцете горе, давай да парваме. Стоп! 40 секунди, Пешо! Става на мястото си Петър Драганов. Не отстъпи територия тук на съперника. Успява да вкара няколко удара. Сякаш, че вече и двамата ще дочакат края на срещата. Родригес продължава с захващането на ръцете на Петър Дриганов за пореден път. Последните три рунда Родригес присъства от време на време при тези близки контакти. Успява мръснички да стигне до някакъв удар и това е общото. Петър Дриганов е този, който заради когото матчът продължава да бъде интересен. Напрегна се, вече Петър Драганов, навали се Георги Иванов, че се намесва буквално, избутвайки Родригес. Почти сигурно, все пак нека да чакаме официално, но чудесно представяне от Петър Драганов и заслужен негов успех ще бъде това. Родригес изнемогваше в края на срещата, нямаше как да навакси изоставането си. Захващаше се за опонента, хващаше, държеше ръцете му. Нямаше какво да направи. Дами и господа, победител в тази среща с единодушно съдийско решение. Аплодисменти за Петър Драганов Острието!